Ето ни отново към част 2 и започвам да снимам. Значи, от момента, в който спрях клипа, до сега съм прикачила само още няколко от манистата. Ето. Пръстене на същото ниво, просто по същия начин, както до сега, прикрепях с пирончетата няколко от манистата допълнение. Ето как изглежда на ръката ми в този вариант за момента, за да ви покажа, че дори това, че са подвижни, ето вижте, на ръката не е проблем, стои добре. Така, за да го финализираме, трябва малко да го декорираме само. Вече това е въпрос на вкус, начин как ви харесва как изглежда. На мен лично ми се струва, че ще е добре, ако едната част от телата минава отгоре, над розичката, ето да се вижда. И ще я завъртим. Ето така. Другата част просто ще я припъхна от тук, за да придържа ето по този начин и ще притегнем манистата. Това вече е въпрос на декорация. Тук сега ще ви покажа как може да закрепяме маниста върху тел, като не слагаме никакви стопери. Ще ползвам тези клещи, говорих ви в първия клип за видовете инструменти. Тези, които са гладки и няма да начупят по никакъв начин телта. Прихващам на такова разстояние, на което искам да стърчи манистото. Ако искам тук да стои манисто, прихващам малко точно до мястото и огъвам телта така, че да стане легло за манистото там, където ще бъде то, за да не пада. Ето вижте какво направихме. Ето така, за да може да сложим манистото вътре. Значи в случая ще си изберем едно хубаво тук лъскаво. Мисля, че е малко голямо, ще сложа по-малко. Ето го. То легна добре. Дано да се вижда. Сега отгоре ще направя като тапа. Значи първо ще го пристегнем тук, за да стане в леглото си на точното място. И отгоре само притискам телта и с клещите ще я задържа, за да не се обръща. Ще я извия по този начин. Става нещо като декорация отгоре. С черна тел ставаше по-добре, но може би трябваше да ползвам черно манисто тук. Сега ще отрежа излишъка. Затова ви казах, че сами преценете горе-долу каква дължина тел ще ви трябва. Изрязвам го и с островърхите извиващите клещи ще се постарая да прибера, ако е възможно до някъде, самата тел, защото ще закача под дрехите. Ето, разместих, мисля, ако извинявам се. И притискам отново. Мисля, че се получи добре. Сега остава само да я завъртим там, където ни харесва. А другата тел, сега ще измислим и на нея една украса. Ще изложа тук едно манисто. Значи първо си я нагласете и дори е възможно да я на предния модел я промуших през един от отворите на манистата, за да стане още по-стегнато. Не знам дали ви показвам изобщо нещо. Ето така. От тук я мушкам през едното ушенце на ето това манисто, в случая ще мине. Момент само. Хайде. Ето го мина. Ще я издърпам малко. И по същия начин, както на предишното манисто от тел, ще сложим едно манистенце за завършек. Просто за да не остава грозна остра тел, която да боде и евентуално да се закача под дрехите. Издърпай се още малко. Така е достатъчно според мен. Ето. Ето какво се получи. Сега тук отново ще направя легло на манистото. Ето тук. Лека чупка. Сега ще сложим едно черно кристалче в случая. Момент. Така. Отново пристягам отгоре. Да го захванем и
усукваме самата тел надолу и настрани, за да държи формата на манистото, да държи плътно манистото и го притискаме отгоре. Всяка от вас може да декорира по различен начин. Този модел специално в моето виждане беше точно по този начин. Ето, и за още малко ефект съм взела 2 допълнителни дантелени връзчици, които ще прикрепя с помощта на кукичката накрая вече на финала. Може да ги завържете за всяка една част от пръстена. Намирате си едно свободно местенце, ето тук аз си открих. Ще ги вържим на обикновен възел, те няма да имат нужда от някакво по-специално пристягане или завързване, защото няма да носят нищо тежко. Ползвам куката, за да мога да промушвам по-лесно. Хайде. Ето така. Да се вижда добре. Сега ще го завържа на обикновен възел и после, ако има нужда, ще ги подкъся малко краищата. Ето така. Тук. Има вече 2 хвърчащи края. Виждате, че колкото и да се старая да го направя като модела, който трябваше да стане, винаги се получава нещо малко по-различно, но това пък е плюса на ръчната изработка, че всеки един модел е уникален. Трудно е да се правят 2 различни неща, особено в този стил freeform. Мисля, че спада към него този пръстен. Ето отново второто. Прокарвам просто през някъде и вързвам на обикновено възелче. Ето. Така. Това цяфточе ми е много дълго. Не ми харесва точно така. Или ще го примушвате, или го промушвате от някъде другаде, или пък може дори да се отреже да е по-късичко. Не съм си приготвила нощчето, но ето е клещата резачка. Също върши работа. Ето. И това е моделчето. Надявам се да е било приятно, да съм обяснила подробно барбараната. Мисля, че стана доста добре и е чудесен подарък. Поздравям всички сладурки в групата и ако има въпроси или желание за още нещо, което мога да покажа, питайте, задавайте, коментирайте, ще помагам. Хубав ден ви желая на всички!